Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как можете да добавите текст от MC Word документ директно в WordPress, по-точно в визуалния едитър, с цел създаване на нова статия или нова страница. Трябва да знаете, че винаги до сега директното копиране и пействане на текст от MC Word документ, най-често запазен в DOC или DOCX формат, е създавало редица проблеми, не само в WordPress, но и в други сайтове. Причината е, че текстът и оформлението на този текст, заедно с картинките и друга вградена мултимедия в Word, при директно копиране в HTML, какъвто е именно едитъра на WordPress, добавя освен този текст и множество друг код, който в последствие бива индексиран по погрешен начин от търсачките и е много възможно дадената статия или страница въобще да не бъде индексирана и класирана на челни позиции, защото алгоритъмът на Google Panda ще е помислил, че е нискокачествена. За да избегнете това, до момента винаги трябваше да използвате ето този инструмент на визуалния редактор на WordPress, а именно поставяне на текста като чист текст. Другата алтернатива беше да конвертирате MC Word документа в някакъв друг формат или най-сигурно да го копирате в текстови редактор като Notepad и да запазите самия чист текст, след това да го пейснете в визуалния редактор на WordPress. Но всичко това създаваше проблеми, защото вие загубвате дори най-базовото оформление, което сте направили в Word документа. В този видеоурок ще ви покажа как може да запазите оформлението до известна степен и директно да вмъкнете текст от цял Word документ абсолютно без проблеми. Нека първо да започнем с това защо ще поискате да добавяте текст от Word документ в WordPress. Най-честият случай е, че колкото и да е добър визуалния редактор на WordPress, не може да даде пълната функционалност, която Office пакета дава. Някои хора все още предпочитат да създават своето съдържание в Word и след това им е много по-удобно директно да го поставят в сайта, в който той иска да бъде показан на съответните посетители. Другата опция е, когато искате да предоставите възможност на гост автори да публикуват съдържание на вашия сайт, но не искате да им създавате специални акаунти. Тогава най-честият случай е те да създадат статията в Word и да ви я изпратят, а вие директно да я вмъкнете на вашия сайт. След като изяснихме тези случаи, нека да видим как точно да изпълним задачата. Първо бих искал да препоръчам този сайт, който е генератор на lorem ipsum текст. Виждате го, bg.lipsum.com. Идвате тук, обяснено е историята на lorem ipsum текста. Това е тестови текст, който се използва най-често при създаване на дизайн или уеб съдържание, с цел да се види предварително как ще изглежда. Избирате си колко параграфа, думи, байта или някакви списъци искате да има в текста. Поставяте отметката дали да бъде стартът на документа с lorem ipsum или не и кликвате на този бутон, следствие на което ще получите ето това генериран текст, който директно можете да копирате. В случая аз съм го копирал вече в Word и съм направил някакво оформление. Виждате как изглежда. Добавил съм и картинка. И тук съм добавил една таблица. Това е целият документ. Нашата задача в момента е този Word-овски документ да бъде вмъкнат в WordPress. И така, нека да се върнем на визуалния редактор. Първо трябва да инсталирате плагина, който се казва Mammoth DOCX Converter. Както виждате, след неговата инсталация, той се показва най-долу в визуалния редактор на WordPress и можете директно да започнете да го използвате. В случая, единственото, което трябва да направите, след като инсталирате и активирате плагина, е да започнете създаването, примерно, на нова статия, както е в текущия случай, да напишете заглавие, да оставите това поле празно, защото реално погледнато текста от Word-овския документ ще се появи там след малко, да изберете категория, да оправите настройките по iOS SEO, ако ползвате този плагин, между другото горещо го препоръчвам. Това е за целите на по-добрата индексация на вашата статия. И когато приключите с тези неща,
Само искам да напомня, че трябва да изберете и Featured Image. Та когато приключите с всички тези неща, трябва просто да дойдете в тази секция и да кликнете на бутона Browse. След което трябва да изберете Word-овския документ, който искате да бъде импортиран, като най-важното случай е, че реално погледнато системата няма да качи на вашия сървър Word-овския документ, а просто ще го анализира, ще вземе неговото съдържание и ще го конвертира в HTML за нуждите на WordPress. Кликваме на Open, изчакваме малко и виждаме следното. Нашият текст е в превю вариант. Виждате, че е запазен H1 атрибута, запазен е italic шрифта, който поставих по-долу. Нека да продължим с скролирването. За съжаление, не е запазено оформлението на параграфа. Картинката е вмъкната успешно. И таблицата е представена по някакъв базов начин спрямо темата, която е активна в момента. Но важното е, че нейното оформление е запазено. Bold за колоните и за редовете и съответно italic за съдържанието на всеки ред и колона. И ако считате, че импортирането е успешно и пасва на вашите цели, можете да кликнете директно на бутона Insert into Editor, което автоматично ще пренесе този текст с оформлението горе във визуалния редактор. Може да видите и как изглежда Raw HTML, който е генериран от самия плагин при конверсията от Word към HTML. Може да видите и Messages, в случай, че е възникнала някаква грешка, в случай няма никакви налични съобщения. Нека да кликнем на Insert into Editor и като върнем по-горе в визуалния редактор, виждаме, че текста се прехвърли. Сега може да продължите вашата работа тук, като примерно можем да сложим това по средата, както беше. Нека да сложим и това по средата. Останалите неща нека да ги направим сравнение двустранно и това е. Нека сега да публикуваме тази статия и да видим как ще изглежда в нашата тема. Кликвам на Publish. След което пост. Ето го нашият Word-овски документ, но вече под формата на статия в WordPress. Виждате и таблицата. Трябва да знаете най-важното, че дизайнът на вашата тема ще доминира при оформлението. В случай на таблицата, и на текста, и на шрифтовете. Какво може този плагин към настоящия момент? Защото, както сами видяхте, конверсията не е абсолютно перфектна. Не е запазено оформлението от оригиналния Word-овски документ точно едно към едно, но е много близо до него. А всъщност това е най-необходимото за вас, за да ви спестим в работата максимално. Както видяхте, Heading 1 елементи са запазени, също важи и за Heading 2. Списъците са запазени, таблиците се импортират без форматиране като border и цветове на клетките. Съответно, Plain HTML форматирането, като Bold, Italic, Superscript и Subscript се запазва. Изображенията се вграждат в WordPress. Линковете, ако генерирате линкове чрез Word, те ще бъдат пренесени в WordPress. И текстовите кутии, знаете атрибута Textbox в MC Word, ако имате такъв в Word-овския документ, който ще импортирате, той ще бъде конвертиран в обикновен параграф или обикновени параграфи при импортирането. Това е към настоящия момент. Независимо, че този плагин продължава да се развива, той все пак дава една много мощна функционалност, която се надяваме да стане още по-добра след време. Реално погледнат този видеоурок приключва с това. Надявам се да е бил от полза за вас. Ако имате някакви въпроси, можете да ги отправите в коментарите по-долу или да се свържете с мен
по един от начините, предоставени на страницата за контакти в OptiBG. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!